Защитници номер 22 Руслан Коланг. Номер 4 капитанът на тима Росен Ванков. С номер 11 новото попълнение, идващо от Академик София, Кирил Динчев. Номер 15 Дейвид Пенчев. С номер 14 Петър Алешев. Траян Траянов за последно игра в тима на Видима Раковски Севлиево. С номер 6 Тихомир Найденов. Номер 18 Виктор Дениран, ново попълнение за последно игра в тима на Славия. Халфове и нападатели с номер 5 Николай Николов. Номер 26 Асен Чалъков. С номер 8 Светослав Валериев. Номер 19 Николай Христов. Номер 7 също ново попълнение от Славия Симеон Мечев. Номер 30 ново попълнение от Литекс Жозе Нене. Номер 23 Митко Ценовски. С номер 22 през новия сезон ще играе новото попълнение за последно игра в Чавдар Етрополе Иво Михайлов. Номер 17 Иван Коконов. С номер 13 Атанас Димитров, идващ от Литекс. Номер 9 Ивайло Данчев. С номер 25 ново попълнение за последно игра в тима на Литекс Димитър Георгиев. С номер 10 Бранимир Костадинов, играл в Черноморец Бургас. И с номер 24 Антонио Гайдарски, юноша на Литекс. Треньорите на тима, които ще водят през настоящия сезон отборът на Ботев Враца: Сашо Ангелов, старши треньор; Тодор Гарев, помощник треньор; Светлин Симеонов, помощник треньор; Илия Волов, треньор на вратарите. За здравословното състояние на футболистите през този сезон ще се грижат докторът Веселин Младенов и масажистите Георги Гергов и Николай Николов. Да не забравим и човекът в сянка, който обаче винаги е близо до отбора, домакинът Емил Асенов. Нека пожелаем успех на отбора на Ботев Враца отново новото завръщане в майсторската А група през сезон 2011-2012 година. Моля за вашите аплодисменти.